Вие слушате най-добрият футболен подкаст – Твърди мачове. Здравейте и добре дошли в подкаста на Bookmaker Rating и Твърди мачове. Завършваме се след една седмица принудителен отпуск. Не защото Ман Юнайтед паднаха от Ливърпул 9-0, но се поболяхме малко или много по този матч. И физически съжаляваме за пропуска. Тази седмица ще наваксаме, надяваме се с пълни сили. Аз съм Мартин и съм вашия водещ. Тази седмица ще поговорим за евротурнирите, тъй като те навлизат в своята развръзка. Както и ще обсъдим една много любопитна тема, която аз предложих. Дали Пеп Гвардиола мрази играчите си? Ще видите за какво става дума малко по-късно в подкаста. Преди да започнем, последвайте ни в YouTube канала ни, Bookmaker Rating, и влезте в нашата Facebook група, където ежедневно публикуваме интересни новини, прогнози, интервюта. Имаме интервю с игралия на световното през 2014 година в Бразилия, вратар на Португалия Бето. Може би ще е интересно да чуете неговото мнение. Един доста популярен футболист. Последите ни в TikTok и Instagram, където качваме ежедневно нашите прогнози. И като цяло коментирайте, споделяйте, лайквайте, шервайте вашите коментари и вашата критика също така към нас. Ако е градивна, то ще се слушаме в нея. Време да ви представя моя ководещ Миро, с който сме зажаднели да говорим за футбол. Въпреки едната седмица почивка, може би беше добре, че не записахме след това 7-0 подкаст. Не знам ти какво мислиш. Здрасти, Марто. Здравейте на всички, които ни слушат. Нали, пожелавам ви да бъдете здрави най-вече. Надявам се ти вече да чувстваш по-добре. След това 7-0 като цяло доста неща можеха да бъдат казани. Надявам се, нали, вече малко да са поутихнали емоциите и Юнайтед записа добри резултати след това. Така че надявам се да запишем един хубав подкаст. Има доста интересни мачове през уикенда. Има за какво да си говорим. Това е един от тези резултати, които просто няма обяснение за тях, честно казано. Така че реално наистина може би е хубаво феновете на Юнайтед да не прекаляват с съмнението си покрай този мач. Феновете на Ливърпул пък обратното, да не се много възгодява, защото видяхме какво стана уикенда. Точно, нали, правя някакъв вид преход към уикенда, в който Ливърпул загуби от Борнемут. И то мога да кажа, че Борнемут игра супер добре на своя стадион. Също Ливърпул победи с гол на Филип Билинг и в крайна сметка просто за мен е по всякакъв начин тая победа от 7-0 се, нали, тя ще остане в историята, но просто Ливърпул трябваше да я затвърди по някакъв начин. Да не говорим, че на Бернабел в през седмица също не се представиха изобщо добре Ливърпул. Освен това, обаче Сити си взеха матча, Арсенал си взеха гостуването на Фулхам, което може би някои биха казали, че би било трудно. Челси продължава с добрите игри, тъй като постигна трета поредна победа във всички турнири, победи Лестър като гост. А Ман Юнайтед за втора поредна седмица в лигата не успя да спечели, след като не победи последния Саутхемптън на дома, може би и липсата на Каземиро и човек по-малко в голяма част от мача си каза своето. Това е за Висшата лига. Ако искаш, ти продължи с някое друго първенство. Продължаваме с своя лига, където общо взето нямаше големи изненади. Барса спечели трудно на Атлетик Билбао. Там също имаше критични съдийски отсъждания към края. Валенсия с много трудна победа на срещу Осасуна на своя места е в битката за оставане. Реал Мадрид с резонна победа също. Севиля успява да спечели важните точки срещу Алмерия. И като цяло мачовете в Олига не разочароваха от към голове и качество, но пък общо взето нямаше нищо изненадващо в тях. Но в Серия А имаше. И не знам дали кога се случвало това, но от 2 до 6 място всеки един отбор се издъни и Наполи просто увеличи предината си. Вече предината на Наполи пред втория Интер е 18 точки. Интер паднаха от Специя 2-1 като гост.
Лацио не успяха да бият Болоня. Аталанта паднаха от Наполи, съответно Аталанта са шестия. Рома паднаха от Сасоло като домакин с 3 на 4, нали, някакъв скандален резултат. И Милан не успя да бие Селернитана на дома с 1 на 1. Така че абсолютно всеки от 2 до 6 място се издъни, като единствено мога да кажа, че Ювентус, той Ювентус играха срещу Сандора всъщност, но Ювентус, ако не беше наказан от 15 точки, си излизат направо на второ място. Така че браво на старата госпожа, които в крайна сметка продължава да играе достойно. И може би дори с наказание ще се намръдат в Европа, което също е похвално. Ми изглежда така, сякаш Ювентус наистина е вторият добър отбор в Италия. Имайки предвид обаче, че се очаква допълнително разследване и може би отнемане на още точки, ще им държа успеят да играят в Европа до година. В Бундеслигата пък в топ 10 общо взето повече от половината отбори не успяха да спечелят. Борусия Дортмунд направи 2 на 2 в местното дерби с Шалке и позволи на Байер да се откъсне напред, който пък се спретне едно голово шоу с Аусбург, завършвайки 5 на 3. Лайпциг с категорична победа от дома срещу Борусия Мюнхен Гладбах. Байер Леверкузен с много трудна победа като гост. Юнион Берлин с нова грешка 1 на 1 като гост на Волсбург. И изглежда така, сякаш Байерн с ситни стъпки, лека по лека, все пак ще натрупа предината, когато сме свикнали да виждаме от тях на върха в Бундеслигата. Да, то в крайна сметка се очаква, но че в един момент това нещо ще стане. Просто в Германия може би много, много трудно някой от последващите, нали, от преследвачите ще стигнат Байерн скоро. Надявах се тази година да е Борусия, ама тази издънка, не знам дали ще тази. То още не е късно по принцип. В смисъл, да, Борусия е доста силна, така че може да продължи да е гоним Байер, но ще видим какво ще стане. И преминавайки към обзора на седмицата, трябва да минем към основните ни теми. Това е, че Евротурнинци са своята развръзка, т.е. започва, става интересно. Не че до сега не беше, де, но четвъртфинална фаза все пак. Да кажем какво става в Шампионската лига, да кажем своите очаквания, така после ще минем и за... Е, също по-добре да почнем Лига Европа, нали, по-малкият турнир. Само ще кажа за Лига на конференцията, мисля, че няма смисъл да обсъждаме какво очакваме. А за Тагмар продължи. След победа срещу Лацио, Уест Хам отстрани АЕК, Ница продължи също, Андерлехт, между другото, отстрани Вилерал. Така че продължават все пак белгийците, които отстраниха Лудогорец. Фиорентина продължи също Сиваспор, Лех Познан отстрани Йиргарден, Базел отстрани Словен Братислава и Гент отстрани Истанбул Башак Шехир. Тук този турнир ми е супер, супер равностоен, не знам ти какво ще кажеш. И аз мога да дам малко скандално. То може да не е скандално, нали, предположение, че Фиорентина ще спечели турнира. Между другото, аз си мислех същото нещо преди две седмици, може би. Но в крайна сметка аз смятам пък, че Уест Хем е отбора, който ще спечели този турнир. Въпреки че Уест Хем абсолютно нищо не играе тази година. След че имат само 9 победи в Висшата лига за календарната година. И се борят за оцеляване. Да, и се борят за оцеляване, обаче пък в крайна сметка в този турнир си вкарват редовно по 3-4 гола и си продължават много уверено напред. И ми се струва, че просто имат най-добрия отбор в този турнир. Аз все още съм така... Да, ти си абсолютно прав, че турнир е равностоен. Аз все още обаче не съм сигурен дали този турнир ми е по вкуса или не. Малко ми се струва, че просто тези отбори са набутани там, за да не се пречкат с Шампионска лига и Лига Европа. За да може, нали, другите два турнира да се популяризират повече. И съответно и да бъдат по-силни. Което пък се вижда, че тази година, според мен, пък Лига Европа е доста по-интересна от Шампионска лига, независимо дали опитвам се да погледна нещата не от фенска гледна точка, защото по-любим отбор играе там. Но като че ли има така доста правдостойни сблъсъци на ниво Шампионска лига. Да, все пак Лигата конференция се даде малко, но много за отборите от наша черга. Съответно, имам предвид, нали, шампионите на България, на Турция, на Румъния и така нататък, които в други турнири е ясно, че нямат просто
шанса да стигнат по-напред. Но, нали, това говори много, че борещи се за целена вижда лига West Ham просто доминира до сега в турнира. Добре, да преминем към Лига Европа, където отпадна за втори поред кръг, може би фаворитът в турнира. Тоест, доколкото си спомням, Барселона преди следващия сезон беше фаворит за турнира, след това Арсенал стана такъв. И Арсенал също ще отпадна от Спортинг с Дуспи, което доста любопитно. Не успяха артилеристите да победят Спортинг в два мача и се стигна до изпълнение на Дуспи. Романо Жозе Морино продължава да крачи във втория турнир. Миналата година спечелиха Лига на конференция, сега са в Лига Европа. Успяха да спечелят срещу Съседат с 2-0 общ резултат. Класически Морино. Фейенорд отстрани Шахтьор Донецки с 7-1 с нощи, което явно седмицата е новата тройка в футбола. Юнайтед отстрани, според мен, без абсолютно никакви проблеми, Бетис. Ювентус отстрани Фрайбург, Севиля, естествено, отстрани Фенербърче. Севиля в този турнир е един от стълбовете, така че без него няма как да продължи турнира. Леверкузен отстрани Ференц Варош и, за мен, най-голямата изненада, Унион Сен-Жилоа отстрани Унион Берлин с категорично 3-0 у дома, което аз лично не очаквах. И предстои доста интересен четвърфинален сблъсък, като честно казано явно дори аутсайдер като Сен-Жилоа могат да предизвикат някаква изненада някъде. Ти какво мислиш за този турнир и Юнайтед всъщност фаворит ли, защото аз като гледам, може би да. Ами, много зависи как ще се получат държата на жребия, по принцип. Изглежда така, сякаш да, Юнайтед е голям фаворит, обаче не можем да лесно да отпишем отбор спечелил с 7-1, примерно. Или като такива традиционни английски, италиански отбори, като Ювентус и Рома. Колкото и така нескромно да звучи, аз не съм толкова шокиран, предполагам и ти всъщност, че Спортинг отстрани Арсенал, просто португалският футбол прогресира изключително много през последните години. Другите резултати сякаш ми се струват по-резонни, т.е. победата на Севиля над Фенербахче и победата на Леверкузен, макар че и Севиля и Леверкузен не са това, което очакваме да бъдат по принцип. Доста незадоволителни резултати за двата отбора, но по сметка на това продължават напред. За Юнион Сен-Жилоа, какво да кажем, те хората, аз гледах един хайлайт от мача с нощите, просто излязоха и си прегазиха Юнион Берлин. Изглеждаха като отбора, който просто иска повече да продължи. И тази победа категорично с 3-0 идва на гърба на едно страхотно реми в Германия. 3-3. Което просто показва, че отбора наистина е способен, но пък ще видим как се справят с наистина именити съперници, примерно ако им се паднат Ювентус, Юнайтед, Рома или нещо. Още им как ще подходят към матча. Да, абсолютно така. Даже аз, като се замисля, няма някакъв супер голям аутсайдер. Нали, да речем, Унион Сен-Жилоа може да бъде честен за такъв, но не трябва да бъде подценяван. И примерно една битка Рома срещу Юнайтед или Ювентус срещу Севиля ще бъде някакъв супер голям сблъсък на четвърфиналите. И като цяло този турнир си е много интересен. Нищо, че е втория по сила. Фейенорд мен ме изненадаха примерно с тази категорична победа на Шахтьор. И може да призикат някакви проблеми на другите отбори, но сякаш в два мача, много трудно някой би бил Манчестър Юнайтед. Аз така си мисля. Определено. Видяхме, че Бетис дори нямаше някакви възможности в домакинството си. И много трудно някой за начин да бие Ман Юнайтед, според мен. Нали, то става дума тук и за форма и за така нататък, но тия мачове ще се играят чак може би в средата на април, тъй като има национални отбори, нали, почивка на национални отбори има. Така че далече, т.е. поне един месец има до тия мачове и всичко му остане, но аз за сега не виждам два мача, кой може да бие Ман Юнайтед.
дори Ювентус, защото Ювентус има много слаби страни, особено защита. Хич не съм впечатлен. Така че, може би, финал... Аз не бих отказал финал срещу Жозе Морино и Рома, между другото. За Ми, майонете. Това ще бъде да. някаква приказка. Чисто от фенска гледна точка, аз не бих искал да изправяме срещу Жозе Морино на финал, просто защото той спечели всичките финали. Но пък да всичко си има първи път. Между другото, това, което казваш, не е евентуални такива сблъсъци, примерно Юнайтед, Рома, Севиля, Ювентус, са си точно сблъсъци от ниво шампионска лига. Точно това имах предвид, като казах, че явно успяха от УЕФА успяха да достигнат крайната си цел в Лига Европа, просто да е достатъчно интересен турнир. Не колкото шампионска лига, разбира се, но все пак да представя добро ниво, двубой на добро ниво, като си има предвид, че Барселона и кажеш Юнайтед, примерно. Изглежда наистина, че турнира се развива все повече. Ще видим как ще се получат нещата с новия формат, който предстои там и промените, дали ще се случват. Но да, определено пътя за Юнайтед изглежда чист. Да. Аз смятам, че Манчестър ще печели турнира. Ако искаш, кажи ти каквото мнение. Мисля, че е същото и да продължи към шампионска лига. Ами аз не искам да изпадам в крайно мнение, кое ще го спечели в момента, просто защото има прекалено много неща. Предстои ни пауза на националните отбори веднага след това, между другото, са първите сблъсъци, като на 15 април, мисля, че, или седмицата след 15 април, след нашия Велик ден българския, би трябвало да се изиграят реваншите. Което означава, че има един месец до потенциални полуфинали и много неща могат да се случат. Може някой да се върне с контузия след националните отбори и така нататък, но определено смятам, че има че двата италиански отбора всъщност. Юнайтед са фаворити, но пък няма как да ни кажем, че Севиля не е фаворит в Лига Европа, просто техния турнир. Да, с Севиля си мисля, че все пак те ще бъдат в битката за оцеляване в Лига, което е срамно. Но все пак турнира от Борса, често казвам, не очаквам някаква изненада от тях. Но да, двата италиански отбора и Манчестър Юнайтед определено са топ 3 на фаворитите. Добре, да преминем към най-комерциалния футболен турнир и според мен най-престижния в футбола днешно време. FA Cup. Не, Шампионска лига, естествено. Не сме подкаста за висшата лига, но все пак си остава Шампионската лига най-жадувана трофей. Ушатата си остава, нали, черешките на тортата за кариерата на всеки футболист. На клубно ниво. Да не спаваме, нали, в спорове за национални отбори. Имаше ли изненади? Според мен не. Като Мила настрани Тотнам, Байерн не само страни ПСЖ, ами не им даде никакъв шанс, което е абсолютно срамно. И не знам този проект там, катарския, който опитва да купува Манчестър Юнайтед. Ако смята така да се представя в Манчестър, ще ме извиняват. Бенфика си унижи Брюж с общ резултат 7 на 1. Тия седмици продължава да ни преследват. Челси страни Дортмунд с 2 на 1 общ резултат. Реал Мадрид се отстрани Ливърпул, като след тая победа на Анфилд 2 на 5, то беше ясно, като че ли, че няма какво стане на Бернабел. Наполи отстрани също супер лесно според мен. Франкфурт с общ резултат 5 на 0. Ман Сити с общ резултат 8 на 1 отстрани Лайпциг. И Интер отстрани Порто с 1 на 0. Какви осмина финали са това? След като два от тия осми на финали завършват с общ резултат 1 на 7 и 1 на 8. Въобще, Брюш и Лайпциг имат ли място в този турнир? А отбори като Юнайтед, Рома, Барселона, Ювентус са в другия турнир. Нали, ти много правилно каза, че някои от бусъците, правилно Ювентус и Юнайтед, в Лига Европа потенциална четвъртфинал, ми за мен ще е по-интересен от Бенфика срещу Интер, правилно. И има ли някакъв сериозен проблем в това какво става в Шампионската лига и в крайна сметка на някой беше ли му интересно Брюш срещу Бенфика, да речем? Освен на феновете на Бенфика. Еми, в крайна сметка, ако трябва да бъдем напълно чести, щом те отбори играят там, те по някаква форма са си го заслужили. Сега нека да не забравим, че пък Брюш излезе от група с Атлетико Мадрид и Байер Леверкузен.
И в крайна сметка се заслужи място на 8 на финалите и си достигна до, нали, до най-доброто европейско постижение в историята на клуба. Сега друг е въпрос дали пък феновете им са гледа Брюш. И може би тук вече идва въпроса пак за Суперлигата, защо толкова силни отборници се представят добре, каква е разликата между... Колко може да бъде голяма разликата в представянето на един отбор в два поредни сезона, примерно. И всякакви такива неща, и като че ли от УЕФА вече са наясно с това и затова и ще променят формата на Шампионската лига. Сега аз не съм много убеден, че това е оптималното решение по принцип, но поне е някакво начало. Макар че там пък също ще има там, в смисъл, добра идея, лошо изпълнение според мен, но това е нещо, което ще говорим за бъдеще. Относно мачовете, изненада бих нарекал, сега не искам да звучи обидно към феновете на Челси, но аз по принцип на влизането на този 8 на финал очаквах Борусия Дортмунд да продължи. И защото просто Челси наистина бяха в много тежък нокаут, но явно пък там нещата вече почва да се подобряват. Борусия някак си очаквах доста повече от този отбор, доста по-атакуващ футбол. В крайна сметка те и двата мача излязоха супер прагматично да ги изиграят, което в крайна сметка им каза лоша шега. Ти доста добре обобщи, че в няколко от бусъците просто категорични победи, не само като резултат, но и игрово, примерно Бенфика, не само с Мазен Брюш, уволни треньора им, Скот Паркър, Бари Мюхен просто не даде никакъв шанс на ПСЖ, Сити прегази Лайпциг. Аз имам обаче един друг въпрос. Не е сериозно Скот Паркър да е менеджер в елиминационна фаза на Шампионска лига. Просто не е сериозно. Да. Уволнен отбор, няма от по-рано през сезона. Да. Не е сериозно някакси. Аз към нещо друго да те питам и след това ще изкажа и моето мнение. Според тебе, италианските отбори завършват ли сега в най-добрите си дни? Защото имаме 3/4 на резултат от Италия в Шампионска лига, имаме 2 в Лига Европа, имаме и Фиорентина в Лига на конференциите. Общо взето, сякаш само Лацио отпадна. Не. Не ще кажа защо, защото просто на мен никой освен Наполе не ми харесва, реално. И то си личи в самата серия. Няма как отбор, който пада от Специя и който не може да бие Салернитана дома, да кажем, че се завършат. Просто според мен е чисто и просто абсолютно късмет при жребия. Защото Порто очевидно не е на нивото на четвърфинал в Шампионска лига. Интер се спечелиха 1-0 домакинството. Адска мъка, Катеначо и какво там, какво ли не е на Додрагао, не успяха Порто да вкарат, че тук просто заради това Интер продължават. Милан пък отстрани Тотнам, който Тотнам, нали знаеш, че Тотнам си е Тотнам в крайна сметка. И Тотнам има проблеми при Конте, очевидни проблеми при Конте. И по същия начин пак Милан си взе се на домакинството и на Тотнам Хотспър Стейдиъм си затвърди резултата, не допусна гол и си продължи напред. Но няма как да се завършат, тъй като това са двата най-слаби отбора в Шампионската лига. И според мен е и Наполи, и Бенфика, и Сити, и Реал, и Байерн, и Челси се молят да им се падне Милан или Интер. Така че, нали, просто така се получава. Просто е някакво следствие на нещата. Не бих казал, че завършване на тренерските отбори. Но по-скоро е следствие на някакъв късмет. Все пак Фиорентина кого стране? Сива спор, нали? Някак си не е много, не е много адекватно като опонент. Добре се представя в Европа, наистина факт, по-добре от английските отбори, по-добре от испанските пък, защото в испанските мисля, че останаха само Реал и Севиля. Нали така? Да, така е. Така че по-скоро не. И по-скоро си мисля, че това са двата най-слаби отбора в четвърфиналната фаза. Сега, ако се паднат един срещу друг, един от тях ще е полуфиналист, това е ясно. Но по-скоро си мисля, аз, нали, ще обърна пак въпроса към тебе, аз си мисля, че Наполи ще играе в финал. Просто този отбор има нещо магическо тази година в него и от начало все си казваме, абе, те ще изпаднат в дупка. Нали, те тук, нали, ще почнат да падат, то ще почнат да не играят добре, ама кога ще е това? Вече сме средата на март, нали така, 17 март. Кога ще стане това? Смисъл, ти го отстраняваш Айнтрахт, който е на стиля на Лига Европа от миналата година. Нали, отбор, който не се представя много добре тази година, но го отстраняваш категорично. И ти в Италия мачкаш всяка една седмица, освен двете загуби и едната от Интер, мисля, че едната от Лацио.
но нали, тя как да не загубиш. Просто Наполи според те фаворит ли в турнира или продължават Байерн, Рао и Сити да са си просто на първите три места и Наполи няма шанс да се намърда след тях. Наполи са абсолютна класа и не вярвам, че има човек, който харесва футбол и не харесва това, което се случва и не стиска палци на Наполи, освен разбира се феновете на другите отбори, които са в турнира или пък на другите италиански, но просто Наполи са абсолютна машина и най-интересното при тях е, че което ти казваш за изпадането в дупка и така нататък, Наполи записва лош резултат, след което веднага отмъща с победа. И след това с още една, и с още една, и с още една. Тоест, тима не изпада в психологически дупки. Дори да си допуснат някаква грешка, те успяват да се съвземат и следващия мач да издават като абсолютно преобразен отбор. Което може би се случва с база на опит, защото Наполи са имали преди други моменти, в които това се случва. Но там просто е едва ли има човек, който да не харесва Кварачкиле и Осимен и просто нещата, които правят. Аз съм супер впечатлен от този състав. Стискам палци да спечеля Серия А, Шампионска лига и каквото още могат, просто защото са нещо свежо. И да се върна на въпроса, който зададох аз. Между другото, интересен факт е, че Наполи, Интер, Милан, Ювентус и Рома, които продължиха съответно в турнирите си, и в двата осмина финални сблъсъка не допуснаха голове. Което е просто типично за италианските отбори, играта в защита. Аз съм напълно съгласен с теб, че единственият силен отбор от Италия е Наполи. Рома играе в Лига Европа, Ювентус също, два отбора, на които това не им подхожда. Интер и Милан съм напълно съгласен, че са двата най-слаби осмина финалиста, колкото и така неприятно това да е за тифозите. И всеки според мен предпочита тях да, като потенциален съперник на финалите. И съм сигурен, че абсолютно никой не иска да играе срещу Наполи. Смятам, че Наполи дори да изтегли късата клечка, да се падне срещу Байерн Мюнхен, Реал Мадрид или Ман Сити, има своите шансове, особено срещу белите. Някак си Сити и Байерн се струват по-неприятни за стила, който Лучано Спалети практикува, но пък сега виждаме, че Сити също има пропуски, така че са напълно преодолени. Просто Наполи в такова настроение с такава игра могат да бият абсолютно всеки, аз също би ги притиснал към фаворитите. Може би четвърти фаворит, но със сигурност би ги притиснал там, да. Добре, набързо моето прогноза в финал е Наполи срещу Манчестър Сити. И там вече може би ще играят лични предпочитания за мен. Но там ще, когато наближи ще говоря, но мисля, че Наполи и Ман Сити ще играят на финал. Защото Ман Сити мисля, че няма отбор, който да ги бие в два мача. След малко ще кажа и защо. Но аз мисля, че Наполи и Ман Сити ще играят в финал. И сега съдбата ще изтеглят заедно на четвърт финал. Прогнозата ще отиде. Да, всъщност то е рисково, нали, след малко теглят. Като излязла подкаста, жребия ще е ясен, между другото, което малко или много интересно. Но си мисля, че Наполи ще стигнат много далече. Защото в Италия има опечена работа, нали, в кавички, и мисля, че стигнат далече. Кажи ти набързо да преминаваме към скандалната тема. Относно жребия, предстои да видим какво ще падне. Аз имам някакви така, може би шесто чувство как ще се наредят двойките, ще видим дали ще ги познаем. Значи като фаворит за финал, аз няма как Шампионска лига да не кажа, че Реал Мадрид е фаворит. Просто, особено после това, което направиха миналата година, за момента смятам да остана с това мнение, че Реал Мадрид според мен ще е един финалист отново. Да, всъщност в този турнир също Реал Мадрид не можеш да залагаш. Не може да лази Реал Мадрид и Реал Мадрид на тогава страни по много такъв ефектен начин и Челси, и Ман Сити. Това страна на Ман Сити всякър се превърна в някаква история, т.е. в някакъв забавен анекдот за това как Ман Сити... И ПСЖ също? Да, и ПСЖ също, да, преди това. Просто стана някакъв анекдот как точно Ман Сити ще отпадне от Шампионската лига, защото според мен е
преминаваме към следващата тема. Пеп Гвардиола абсолютно ненавижда своите играчи и прави всичко възможно той да изпъкне като гения. Нали, гения в кавички. За мен, нали, сега, егоцентрик или гения Гвардиола, то може и да и двете. Нали, смисъл, то едното не изключва другото. Но сега мисля, че Гвардиола е супер голям егоцентрик. Между тази тема е инспирирана от моят приятел Светлю, който надявам се слуша този подкаст, с когото коментирахме точно това, че Гвардиола просто ненавижда играчите му да играе добре. Ерлин Холанд очевидно е най-големият хищник в футбола в момента. Нали, пет пъти ще бутим топката, пет гола ще вкара. Нали, това е, мисля, че няма нужда да го спорваме. Няма нужда някой да го спорва още. Има мачове, в които е изолиран. Да. Има мачове, в които се представя сравнително слабо. Той за 50 няколко минути вкара 5 гола. И е на път да направи някакъв рекорд в Шампионската лига. Което очевидно е привлекателно за него, защото все пак Шампионска лига, нали, шоуто на безсмъртните, там ставаш безсмъртен. Там ставаш Кристиано Роналдо с 4 Шампионски лиги в 5 години. Там ставаш Лионел Меси, който за 3 години 2 пъти побеждава Марионетите на финал. Там ставаш безсмъртен. Не е важно колко пъти печеш Англия. Не е важно колко пъти печеш Бундеслигата. Просто в Шампионска лига ти ставаш част от историята. И когато Ерлин Холанд, който уикенда, между другото сигурно няма да играе срещу Бърли, защото масите имат матч за FA Cup с Бърли, Холанд е на път да направи, може би да вкара и 10 гола, да речем, защото те не спряха да играят масите след като извадиха Холанд, Гвардиола го вади. Защо? Защо подявалите го вади? Не мога да разбера. Аз си мисля, че когато някой футболист е на път да направи нещо историческо, аз ще му подавам само на него. Ако си, не знам дали спомняш, Сон се бореше с Салах за златната обувка в Англия миналата година. И последният матч беше на Тотен срещу Норич, за който Сон трябваше да вкара 2 гола, за да поне да мине Салах. Нали, той Салах после взе, че вкара, и в крайна сметка си разделих наградата, но Тотен играха за Сон. Всяка една подава отиваш към Сон. И Сон си вкара тия 2 гола. И си разделиха златната обувка с Салах. Защо Гвардиола сякаш иска да става на неговото винаги? Защо сякаш иска да покаже какъв гений е? Иска да покаже Inverted Wingback, иска да Джон Сноу срещу Палас играл по-нехалф. Само и само да покажем Гвардиола какъв е гений. Кевин Де Бройне критикуван Гвардиола, че не прави малките неща. Какви малки неща? Какво трябва да прави Де Бройне? Може би най-креативният футболист в Англия, заедно с Бруно Фернандеш, който четох, че Фернандеш е 27 положения повече от следващия футболист в Англия е създал. Но да речем, че Де Бройне в вакуум е най-креативният играч в Висшата лига. И Гвардиола го критикува, че не прави древните неща. Какво изисква точно Гвардиола от футболистите си? Защо той продължава да критикува футболистите от световна класа, като Де Бройне, като Холанд? Риат Марес във формата на живота си беше оставен пейка 5 поредни мача. Кансело беше тотално за мен попаднал в някакво психологическо състояние, точно заради Гвардиола и неговите непрестанни схващания. И, нали, сега, и ти, и другите фенове на Гвардиола ще кажат, еми, той се спечели в Англия. Ми, да, ти имаш най-добрия отбор в лигата и с много. Ти имаш Ерлин Холанд, напред, ти имаш Кевин Де Бройне. А когато Кевин Де Бройне го няма, влиза Бернардо Силва. Когато Бернардо Силва го няма, влиза Фил Фодън. Еми, имаш Джак Грилиш, който беше някакво чудо при няколко години в Астон Вила, който даже е маргинална фигура в този състав. Каже в крайна сметка, какво иска Гвардиола от своите играчи? Защо той иска винаги да е гения? Защо трябва да става винаги всяка едно движение на терена да е разграфено? И просто няма ли най-накрая някой менеджер, който да даде просто свобода на своите талантливи играчи? Започва от заглавието, за мен Гвардиола е абсолютен гений.
Гвардиола според мен е най-добрият тренер на своето време и абсолютен новатор в начина по който вижда играта. Затова и смятам, че не всички футболисти просто успяват да издържат. Това, което казваш ти, дали няма да има треньор, който да даде свободата на играчите, си е много хубаво и много романтично. Някак се не може да го представя в модерния футбол. Просто всичко е толкова предварително отработено, дигитализирано и всички отбори са толкова подготвени за противниците си, че просто няма как да си позволят свобода на действие. Затова я смятам, че Гвардиола пък от своя страна вижда футбола по този начин. Сега напълно сме наясно, че той също е правил някакви грешки, като някои от тях ще останат паметни в историята. Веднага сещам за финала с Челси, в който реши да излезе без опорен халф. Просто това му изигра супер лоша шега. Томас Тухел дойде от някъде. Всъщност не от някъде, просто Томас Тухел дойде в Челси за 5 месеца, 3 пъти или 4 пъти би Гвардиола. И сякаш много бързо така успя да му намери противодействие. Но Гвардиола е Гвардиола заради това, което е постигнал, заради начина по който вижда играта. В смисъл той, ако всеки може да вижда нещата както ги вижда Гвардиола, всеки ще бъде Гвардиола. Самия факт, че той създаде своя футболна философия и възпита толкова много хора по света на този начин на игра и на начина, по който според него трябва да се играе в футбол, е просто показателен, има толкова много последователи и така нататък. Сега, чисто от емоционална гледна точка, аз ако бях там ясно на Ерни Колан, ще да бъда супер разочарован от това решение. Смятам, че абсолютно всеки би бил. Единственото логично обяснение, което мога да намеря, е, че Гвардиола просто не го интересуват никакви индивидуални рекорди на играчите му. За него най-важно е представянето на отбора. И това играчите му да бъдат в добра физическа форма, възможно най-дълго. В смисъл, ако на база не познавам Гвардиола лично, но това, което съм виждал от играта, от това, което съм виждал от менажирането му на различни състави, ако един футболист е на прага на рекорд, който ще постигне както е Холанд, но това крие риск този футболист да не играе в следващите му два мача, независимо срещу кой са. Гвардиола просто ще предпочете футболиста му да е на разположение за два мача, за сметка на рекорда. Нали той е футболист, който... Ама те нямат мачове. Те имат мач с това. С Бърли. Да. Имат мач с Бърли, после излизат в пауза за националния отбор. Според мен, кога ще играе в събота. Аз мисля, че няма да играе. И... Да, предстои да разберем. Добре, окей, смисъл, нали, това е, нали, това е ясно, че зависи. Но, доскажи се, да. Не, то това е. Смисъл, това е единственото обяснение, което мога да намеря. Това е примерно, за което спомена за Де Бройне, просто Гвардиола иска да е сигурен, че независимо колко добър футболист си, ти имаш привилегията да играеш в неговия отбор. Имаш привилегията да си в неговия Манчестър Сити. И ако искаш да останеш там, или спазваш правилата на Гвардиола или просто не си там. И затова, в смисъл, можем да видим примерите. Това лято, примерно, Стърлинг, Зинченко, Жезус, Кансело и така нататък, просто в момента, в който не са съгласни с нещо и си тръгват. И това ще случи и за в бъдеще, ако Гвардиола остане там. Сега друг е въпросът, дали е правилно да ги продаваш на преки конкуренти и то се вижда, че Арсенал върнат с 5 точки. Но това вече е друг въпрос. Някак си не виждам гениалността на Гвардиола аз, понеже ако гениалността му се изразява в това, че гледаме роботизиран футбол и определено за мен този футбол в момента, който наблюдаваме в света, е много по-различен от този, който аз съм израснал. Може би, защото аз съм бил дете тогава, нали, съм гледал малко по-романтично нещата и малко ли повече може би това се отразява, но в крайна сметка за какъв гений става дума? За какъв гений става дума, като ти имаш всичко, което можеш да искаш? Ти в Байерн Мюнхен имаш най-добър отбор в лигата. Не печелиш нито една шампионска лига. Ти в Манчестър Сити имаш най-добър отбор в лигата. Не печелиш нито една шампионска лига. Хубаво, добре. Печели колко? 4 титли за 6 години. Така ли нещо такова, вижте лига. Страхотно, нали? Браво. Браво. Манео Пелегрини също спечелваше титула с Ман Сити. Роберто Манчини има титула с Манчестър Сити. За мен Гвардиола някакси не мога да говоря този гений, който всички толкова много говорят за него. За мен Гвардиола овертинква в аутон всеки един матч. Футболистите тотално го спасяват многократно. Да не говорим срещу Палас, как го спаси глупостта на Еберечезе. Не, срещу Палас, точно така.
Шпалов го спаси, глупостта на Майка Олисе, всъщност, на Майка Олисе, който направи доспа, също Грилиш. Това го спаси, не някой неговия гений. Значи в състав, в матч срещу Кристал Палас, който има лоу блок, нали, нисък блок на защитата на Палас, Паласа с добра защита и така, ти не излизаш без най-добрия си креативен играч, нали, Кевин Де Бройн в случая, защото явно не прави най-простите неща, не прави простите неща, не знам с какво. Просто Гвардиола иска да изпъкне по всякакъв начин той самия, не знам, има някакви комплекси от времето си като футболист ли, защото Гвардиола не беше от най-бляскавите играчи. Не знам ти дали го помниш, но аз го помня, да, че сигурно, не да. Беше от най-бляскавите футболисти. И нали, целият той Целият той кройфизъм, че той, нали, Гвардиола е променил играта на футболната игра, някакси аз не мога да приема и, нали, по никакъв начин не е хейтерство или нещо такова, просто наистина не мога да го разбера. И явно не ми достига футболен капацитет да го направя, не знам. Но за мен Гвардиола е абсолютно негоцентрик. Абсолютно по всякакъв начин иска да става неправилното. Тоест, иска да става на неговото. Независимо дали, не е, дали е правилно или не. И Тиери беше обяснявал в негово интервю, че един път Ари излязал позицията си, вкарал гол и Гвардиола го извадил веднага. Еми, съжалявам, ама това малко... Това са някакви негови правила на дисциплина, които може би той изключително много държи на тях, да. Аз си спомням пък един случай, в който Сити води крайка с... Сега не искам да казвам име, защото може би ще го объркам. Имаха матч в FA Cup или в Карабао, срещу отбор от Championship или от Лига 1, в който просто разцепваха противника с 6-7-0, при което той просто не спря да крещи през цялото време по играчите си, въпреки че те водеха супер убедително, но в крайна сметка след мача беше недоволен. Което или показва супер голям максимализъм, може би, или просто тези неща са изключително важни за него. Но във връзка на това, което казваш ти, Гвардиола успява да направи така, че мачовете, които той менажира, просто да не са интересни. Просто знаем, че Сити ще спечелят, както беше срещу Лайпциг. Той супер категорично да почне своята кариера, влизайки в Барселона, изгони Роналдиньо и Самуел Етоо. Изключително прям човек, но пък за сметка на това, начина по който промени футбола за мен е исторически. Той в Барселона записа рекорда най-много точки с Барса. Историята на Валерио след това беше подобрен. В Англия държи рекорда за най-добър сезон с Сити. В Байер Мюнхен постави началото на това цялото нещо. Нали? Тоест, Юп Хайнкес успява да спечели първата титла от поредните за Байер до момента, но след това Гвардиола успява да продължи цялата му династия. И имаше един полуфинал с Барселона, сега ще объркам годината точно, в който Байерн беше най-силният отбор в света, буквално, но едни огромни контузии там на доста ключови играчи, тогава просто супер много обезкървиха Байерн и те загубиха полуфинала с Барса. Мисля, че беше 2015-та година. Така че за мен Гвардиола е изключителен гений. Изключителен. Добре, явно тук няма да сме на мнение. Интересно ми е да чуя нашите приятели и слушатели какво мислят по въпроса в коментар. Аз само ще кажа, че ако не беше он е норвежец, съдията срещу Челси 2009-та, нали така? Нямаше да слушаме за Гвардиола в момента. Защото тогава Челси отиваха на финал с Ман Юнайтед. И просто нещата приключваха за така наречената, нали, династия Гвардиола, която спечели две шампионски лиги с Меси и Иниеста и Шави. И в крайна сметка си мисля, че егоцентризма на Гвардиола е по-голям от гения му и той може толкова голям гений, че просто да е егоцентрик и да си мисля, че всичко, което прави, е правилно. Не попадаш в такива моменти, но просто аз не мога да го видя това. Това гений на Гвардиола и смятам, че той категорично, ако трябва да... Един модерен футболист в днешно време, сега виждаме, че в успешните отбори на Ман Юнайтед никой не искаше да се тръгва. А в Сити Гюндоган ще се тръгне на лятото, Бернардо Силва прилича на някакъв кошар от Шефилд
с тая набола брада, която също по никакъв начин не изглежда щастлив. Де Бройн със сигурност не е щастлив. Холанд 2024 си заминал от Ман Сити. Категоричен съм тук в случая. Така че ти, когато ти колкото и велик менеджер да си, след като твоите футболисти не иска да играят за тебе, аз не знам какво точно. Какъв точно ти е гения и какво точно правиш, какво точно си променя играта, след като все пак играеш с хора. И човешка фактор е за мен продължаване най-важен. Само ти да завършиш, ако искаш нещо, и да продължаваме напред, защото да се заговорихме. Да, мисъл, нещата, които казваш ти, са абсолютно логични. И мога да си ги представя, в смисъл мога да разбера гледната ти точка. От своя страна обаче пък мисля, че сега ти казваш, че никой не е искал да се тръгне от шампионския отбор на Юнайтед, което е абсолютно така, но пък в крайна сметка тук ни опирали самото желание на футболистите да са готови да преглътнат егото си за сметка на това да бъдат част от най-силния отбор. Има ги и двете страни на монетата. И вече кой как ще интерпретира нещата си е абсолютно, абсолютно персонално. Но самия факт, че Гвардиола, в момента в който Гвардиола остане безработен, съм сигурен, че на вратата му буквално ще е каймака на европейските отбори. И просто ще се надпреварват за неговия подпис и ще му се стараят да му предложат най-доброто само и само за да подпише с тях. Което според мен просто показва колко високо е оценен от всички в световния футбол. Да, това е ясно, нали, няма ли някакво шокиращо нещо. Ясно, че всеки отбор в света може би искал да има Гвардиола, но аз просто, това е моето мнение, че просто Гвардиола не харесва футболиста му да проспират с това, той иска да докаже себе си като гений и по някакъв начин прави всичко възможно той да изпъкне. Така си мисля. Добре, да продължаваме, защото времето напредна доста. Висшата лига и FA Cup. Магията на английския футбол се завръща. Когато има FA Cup, нали всичко друго е на заден план, сякаш, или не. Не знам. Ще обсъдим сега. Между другото, новина от последните секунди, може би ти не знаеш, но Кристал Палас уволни Патрик Виера. Доста интересно. Което не е шок. Защото Палас няма победа от 31 декември. Когато победи за последно Борнемут. Така че, мисля, че беше... То не знам дали е края на време, ама отборите в Англия няма за къде да бързат. И Палас дори да е 12-ти, защото те са на 12-то място, те са намесени в борбата за оцеляване. Защото до последния има 5 точки разлика. Така че явно решили се да действат бързо. Абсолютните мърди, Еберечи Езе, Майкъл Олисе и там всичките просто трябва да бъдат, да им бъде взет тренер, който ще спре да толерира техните глупости. Това е малко, нали, контрапункт на това, което казвам за Гвардиола, че той не дава свобода на играчи. Тук трябва да намериш някаква злата среда и поред мен Еберечи Езе и Майкъл Олисе са супер талантливи, но се разхождат като мърди по терена. И може би имат нужда Кристал Палас от някой по твърда ръка тренер. Патрик Виера по принцип е твърд човек, не знам, защото позволява на тия играчи така се държат. Но интересно, Арсенал домакинства на Палас, дали тук може би ми знала, с оглед на това, че Палас ще има нов тренер. Също то до мача може би няма да има нов тренер, но ще без Виера. Ами в такъв случай не. Никва, не очаквам абсолютно никаква изненада. Палас, да, те са трагични в атака, но пък Виера успя много да им стигне защитния блок и като цяло допускаха супер малко голове. И може би там някъде се обръгаха нещата, в смисъл отбора играеше прекалено добре в защита, но абсолютно трагично напред. И много интересно сега кой ще дойде начало на този отбор, защото той в предни позиции има... Значи ако спомнеш Кристал Палас миналата година или по-миналата, не искам да кажа, защото просто съм много 10 годините,
във времето на Рой Ходжсън, когато той си тръгна, те имаха един супер стар отбор с супер стар менеджер и играеха супер стар футбол. И просто се получи смяна на поколението, Виера започна добре, после естествено типично във футбола се получи някаква дупка, от която просто дали той не успя да излезе правилно, дали футболистите, защото са прекалено млади, също не успяха да му помогнат и се стигна до това нещо в момента. Не очаквах да се случи това нещо, ако трябва да бъде по-честен. Мислех, че ще го оставя да се завърши сезон, евентуално тогава ще преразглеждат. Но ми е интересно дали имат някой предвид в момента, който може да го наследи. Някой предвид, който може да поеме Кристал Палас веднага и дали ще е някакво световно име или ще се обърнат към треньор тип Сам Алардайс, който просто да ги задържи в лигата до края на сезона. Между другото, очаквам също да се случи в Уест Хем, но за там по-нататък. Но да, става интересно, в такъв случай се струва, че Арсенал ще качи Кристал Палас на разлика през седмицата, през уикенда. Световно известен тренер отиде на Селхърст Парк. Малко е странно. Не знам кого биха взели и за мен това е паник. Паничен си ход, нали. Паника още на Палас. Разбирам я. Може би е малко пребързано, но все пак и разбирам. Добре, FA Cup. Защото в Англия всъщност освен домакинство на Арсенал, реално Нюкасъл също има матч, мисля, че срещу Форест тази вечер. И като цяло Ливърпул нямат матч, Юнайтед нямат матч, Манчестър нямат матч, Брайтън нямат матч. Тотнам гостува на Саутхемптън, но по-скоро за FA Cup да кажем двете думи. Много съм разочарован от това, което става в FA Cup. Четири от отборите, които са в четвърфиналите, не са от висшата лига. Тоест, само чиито отбори са от висшата лига на етап четвърфинал. Което в крайна сметка за мен се преразочароващо и добре, че са Сити и Юнайтед, които и Брайтън, нали, айде, които държат интерес в този турнир. Еми да, то точно това явно е магията на FA Cup, както ми каза Бой Бърз. Общо взето, нали, ми се струва, че четирите четвъртфинала са супер предвидими. Не очаквам никакви изненади. И прогнозата ми е за 4 единици. В колко ще бъдат изразителни вече е друг въпрос. Но очакваме четирите отбора, които са домакини да продължат напред. Има ли Брайтън шанс да играе в финал? Защото аз мисля, че има да се сърна шанс. Със сигурност, да. Със сигурност Брайтън може да играе в финал. Нали, ако избегне един от двата манчестърски отбора, макар и дори защото някой от тях, Брайтън играе толкова моделен и ефективен футбол преди дерби, че някак се не може да ги задраскаш с лека ръка. Но със сигурност, ако избегне един от двата манчестърски отбора, Брайтън ще играе в финал. Между другото, Брайтън, ако с малко повече късмет до края на турнира и с малко повече шанс, като нищо може да спечелят и FA Cup. Мисъл, няма да е супер голямата сензация на фона на това колко много прогресира Брайтън през последните няколко години и какъв футбол играе. Брайтън може да стане, ама след Потър надградиха с Роберто де Зирби, което е интересно. Добре. Ла Лига, Ел Класико. Барселона също Реал Мадрид, Барселона е домакин. Осман Дембеле и Педри са отсъстващите за Барселона. Общото Педри е доста ключов според мен за Барса, но и без него бих се справили. В крайна сметка Барселона е първи и то с не малка предина. 9 точки. Освен това, последните две Ел Класикота са спечелени точно от Барселона. Дали тук ще видим хетрик за Барса или Рао в крайна сметка ще направи нещо на Камп Ноу. Интересно да споменем, че Барселона има само 8 от допуснати гола и 19 сухи мрежи от 25 мача. Мисля, че категорично може да кажем, че Шави за здрави защита на Барселона и това е най-силният компонент на този отбор. И те феновете на Барса като цяло им е доста странно да наблюдават отбора си да печели толкова много мачове с 1-0, но да, Шави определено застрави защитния вал.
И ми се струва, че Барса ще спечели този двубой, просто защото има лукса да влезе в него супер по-спокойно, отколкото Реал. Реал имаха матч в Шампионска лига през седмицата. От друга страна изостават 9 точки, гостуват на Камп Ноу. Трябва да печелят, ако искат да останат в борбата за трофея до края на годината, на сезона. Барса пък има абсолютно всякакви футболни аргументи да приеме играта, да е малко по-прагматичен, да дебне на контра. И затова и смятам, че ще спечелят този бой. Ох, аз не знам какво очаквам, честно. Това е, нали, клишето, че този матч лъжи в пълна сила, но... Значи Барса победиха 3 поредни пъти на 0-0, както ти каза. Някак си ми се струва, че обаче ако не тръгне атаката на Барса, Реал имат абсолютните аргументи да направят някоя изненада на Камп Ноу. Аз мисля, че видим малко голове. Малко голове и защо не и някакво нулево равенство в крайна сметка. Барса няма смисъл да рискува. Барса няма смисъл да рискува и хикса изцяло в полза на домакините. Така че не знам дали няма по-прагматично някак си да подходи Шави или просто ще иска да тръгне да унижава Реал. И това е, вариант. Така че интересно ще бъде. Добре, да преминем към серия А, където има дерби д'Италия и дербито на Рим, също така. Лацио посреща Рома в матч, който за мен Рома е фаворит. Не знам ти какво мислиш. Да, Лацио е по-напред в класирането, но Лацио е в някаква трагична форма. Два пъти падна тази Такмар, не поспя да победи Болоня като гост. Нещо не ми харесва как играят лациалите. Топа Рома, нещото ми харесва пак много, не? Все пак Рома падна от Кремонезе, падна от Сасоло като домакин. Може тук в Италия, като говорим малко по-рано, може би абсолютно... Абсолютен късмет, че толкова много отбори имат в Европа, не се представят на домашното първенство толкова убедително тия тимове. Ами аз мисля, че Лацио ще вземе този матч. Просто защото Лацио има нужда от някаква голяма победа. Общо взето да се върне на победния път. Рома ми се струва, че от тук до края на сезона просто ще бутат в Лига Европа колкото могат. И в серия, ако успеят да докопат до четвърката, добре дошло. Ако не, до година пак ще играем Лига Европа, не е проблем за нас. Мисля, че Лацио влиза в двубоя в една идея по-добро състояние. Все пак от последните си 4 мача имат 3 победи. На Олимпико са стабилни. Имат само една загуба в последните си 6 мача. 3 победи. Рома пък, те... Какво да кажа за Рома? Аз много ги харесвам, обаче последните си 3 гостувания имат само една точка. Преди това една победа, 2 хикса. Някак си не ми се вижда да влизат в много добро състояние като форма. Освен това, както ти каза, загубиха и също със соло супер злощастно с 3 на 4. Това вкараш 3 гола дома и да паднеш, може да бъде мега демотивиращо. И ми се струва, че тук Лацио ще се подвели с успеха. Плюс това Лацио играе по-добре вкъщи, не допуска толкова голове. Те като гол също не допускат много. Като цяло са доста събилни в защита Лацио. Имат втората най-добра защита в цялата лига. Мисля, че Лацио ще вземе този матч. Добре. Интер посреща Ювентус в голямото дерби на Италия. Както говорихме по-рано, може би Ювентус е втора най-добра отбора в серия, въпреки че нали, има наказание 15 точки. Това не променя нещата. Защо ли си мислиш, че Ювентус няма да загуби този двубой? Имам някакво такова предчувствие, че Интер не са в добро състояние. Паднаха от Специя, паднаха от Болоня. Въпреки че като домакин, честно казано, Интер се представя добре. Последната загуба на Интер като домакин е от края на януари от Темполи. Кво очакваш за този матч? Имаме ли повод да подкрепим тук старата госпожа?
в най-голямото дерби на Италия? Ами аз малко ще изпреваря събитията. Да, мисля, че Ювентус ще вземе този матч. Просто Юве са в по-добро психическо състояние според мен. Алегри много добре, много така типично като опитен италиански наставник. В трудния момент се обърна към защитата си, към най-големите си лидери там. Макар че имат супер много пропуски през сезона. Особено защо, но в важните моменти Бонучи и компания сякаш успяха да се стегнат и да направят една добра основа за добри резултати. Мисля, че имаха доста така впечатляващ брой поредни победи с сухи мрежи и ми се струва, че просто в момента са отбора в по-добра форма, с по-добро настроение. Интер, нали, те успяха да правят някакви резултати, но срещу Порто бяха супер неуверителни, паднаха от Специя, преди това също Боне не играха нищо и там паднаха и някак си сякаш Симоне Инзаги, дали лично той се разочарова, че пробата това да свърши толкова рано и Интер общо взет просто до игра сезона. Дали играчите му пък достигнаха до момент, в който умората си каза думата. Не съм сигурен точно какъв е проблема там, но Интер не е Интер от преди два сезона, който беше шампион с Конте. Не е Интер от миналата година, който беше равностоен на Милан много дълъг период от първенството. И ми се струва, че тук Ювентус ще вземе матча. Двойката е много, много премалми в коефициент. Така че да, залагам на победа на Ювентус като гост. Аз залагам на Хикс 2 под 3,5. Нали, това е любимия ми пазар. Мисля, че Ювентус няма да загуби матча. Освен за здравената защита, да, 15 сухи мрежи, 26 мача, най-добрата защита в Сира. Реално. Тоест, като нали, брой сухи мрежи. Винаги обаче Интер може да сбухне, защото тия нападатели, които имат Лаутаро, Лукако и Джеко, винаги могат да извадят един матч, нали, колкото и да се подиграем на Лукако, все пак това е факт. Така че това са и нашите очаквания за дербито в серия А. Бундеслигата супер набързо. Байерн гост на Леверкузен. Леверкузен почва да навлиза във форма след кошмарното начало на сезона. Сега 4 поредни победи. 5 победи в 6 мача за Леверкузен. Байерн продължава някакси да е много съмнителен в някои мачове. Тук има ли повод пък Байерн да се притеснява за първото си място, тъй като Дормунд има домакинство на Кьон, което мисля, че ще бъде взето. От друга страна пък преследвачи като Унион и Лайпциг сякаш почва да изостават от класирането. Да, Байерн е на 7 точки от Лайпциг и Унион, така че общо взето май само Дормунд за сега е основен конкурент. В крайна сметка ще се издънили на Байерна. Байерн. Или не? Ами не мисля. Мисля, че и Байерн, и Борусия печелят в този кръг. И то, даже смея да кажа, че и двата тима ще спечелят доста убедително. Просто Леверкузен, както и казах, почнаха супер лошо сезона. И вече чакам крайно, почнаха да се посъвземат. Но пак там смятам, че качеството на футболистите е определящо. Просто дали отбора е в преход, дали не може да намери своята следващата си голяма звезда, дали пък отцията на Вирц не ми изигра много лошо сега. Не съм много сигурен какъв точно е проблема, но Леверкузен определено не е отбора, който си към да гледаме. Байерн абсолютна машина. Печели смисъл. Ако махнем на страна загубата от Борусия Мюнхенгладбах, която сякаш си ме редовна на тях всеки сезон, Байерн просто няма къде да погледна в този състав и да видя някакво слабо място, освен може би централния нападател, макар че Чупо Мотинг успява да компенсира до някъде. Мисля, победи и за Байерн. Не, само Чупо Мотинг да ти е нападател, нали? който преследваш Шампионска лига и Бундеслига. Но да, още това е слабото за на Байерн, но Леверкузен не знам, що ги подценяваш. Фримпонг и Диабиса, някакви кошмари за крилото на всеки отбор. Имат Диаби има 8 гола и 4 асистенции, Фримпонг има 7 гола и 6 асистенции. Дали там нещо няма Барн да
Да, страда, защото Алфонсо Дейвис не е най-добре защитник в света, май сякаш. Като защитник, нали говорим, чисто защит, като защитна форма. Ми не мога да си го представя. Просто смятам, че Байерн тук ще си ги прегазят и си продължават към поредната. Добре. Ами да преминем към твоите прогнози за уикенда. От много хубави коефициенти, ти да кажеш сега малко обосновка сякаш. Добре, започваме с Бетис и Майорка. За този специално за този двубой имам заснета видео прогноза. Майорка с 5 поредни загуби като гост. Бетис има нужда да печели, така че тук залагам на едно. Атлетико Мадрид Валенсия, този коефициент е сравнително нисък, но пък Валенсия са много, много в лоша форма, далеч от места, ако мога така да се изразя. Атлетико пък тук смятам, че би следвало да се вземе мача резон, дори за повдигане на коефициента може да пробвате хендикап. Все пак Атлетико не винаги вкарва много, но пък тук смятам, че може да го направи. Брентфорд срещу Лестър. Лестър записаха 2-3 поредни добри хубави мача, очакваме всички да се вдигнат в крайна сметка и то не се случи. Брентфорд играе супер добре от дома, а Еван Тони е в страхотна форма, бе извикан за Англия. Зависи как е играл този мач той, може да има някаква изненада, но мисля, че Брентфорд ще го вземе. Борусия Дортмунд срещу Кьон на хендикап отново. Борусия е достатъчно силен отбор в атака, вече и в защита. Затова и мисля, че ще спечелят матча с хубава разлика. И коефициента също е добър ние за изпускане. И последния матч е между Увърхемптън и Лидс. Въпреки, че Увърхемптън е отбора с най-слабата атака в Премьер Лиг, споделено първо място още няколко тима, смятам, че ще победят Лидс. Просто Лидс допуска голове сравнително лесно, но смятам, че Увърхемптън би следвало поне тук да отбележи. И добра игра в защита отново, мотивиране на Молиньо, коефициент също е доста добър за тази единица, това и мисля, че Волси ще взема с този матч. Двете ми изненади, като една, особено първата е доста екстравагантна, равенство на Сити и Бърни в редовното време. Все пак компании познават този отбор, познават този треньор, този клуб като цяло и Бърли прогресира, защото играят добре в защита именно. Затова и мисля, че с малко повече шанс и с пределно голяма мотивация могат и да избутат до равенство на Сити. Нали зависи Гвардиола с къв състав как ще подходи към този матч. И последното вече казах за Интер Ювентус. Даже тук не смятам, че това би било голяма изненада, но мисля, че Юве ще спечели гостуването си на Сан Сиро. Чийте коефициент на Ювентус? Това е много хубаво. Много хубаво според мен и аз би го пробвал. Моите прогнози. Аз съм вил Борнемут гол-гол. Много ми харесват Борнемут. Не знам защо. Просто... Да, сигурно ще изпаднат, ама някакси много ми хареса като този отбор. И показаха го и биейки Ливърпул, почти биейки Арсенал, между другото, на Емират. Срещу Арсенал, срещу Сити, срещу Ливърпул, Борнемут вкараха по един гол. Пък на Астон Вилла не няма вкарат. Трябва сметка, този отбор се бори с зъби и ногти за оцеляване. Астон Вилла се комфортно 11-ти, няма за къде да мърда, според мен. Така че аз виждам тук гол-гол в този матч. Испанел домакинство на Селта Виго и ставката за над 2,5 гола е скандално висока. 2,30. Като цяло логично е защо е толкова ниско, но последните два мача между двата тима са си с овър и то стабилен овър. А в крайна сметка мачовете на Селта са особено домакинство на Селта, които те бият два пъти по 3-0 последните си три мача. А пък Испанион се допускат гола всеки от последните три мача и общо взето Испанион от домакинството си трябва да гонят победа и мисля, че няма да се суха мрежа. Така че просто виждам над 2,5 гола в този матч. Хареса ми ставката. Салернитана, Болоня. Тук интересното е, че Салернитана е три мача без загуба, което е много любопитно, но са допуснали цели 45 гола до сега в сезона, което е почти 2 гола на матч. Болоня пък няма вкаран гол в последните 2 мача, което не е присъщо за момчетата на Тяго Мота. Не знам дали знаехте, че той е менеджер на състава.
доста интересен треньор. Аз смятам, че ще видим гол-гол на... в Салерно. Салернота все пак са малко над зоната. И у дома може би се чувстват комфортно и ще видим гол посад... гола двете врати. Хофенхайм Херта. Хофенхайм е абсолютна трагедия в Бундеслигата, защото тима е с 11 мача без, без победа, т.е. без победа. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 поредни загуби. Не знам какво става с този отбор. Ние коментирахме по-миналата седмица, че назначих един американец за треньор. Не знам дали ще издържи още време, защото все пак Хофенхайм са последни в Бундеслигата. Дори Шалки и Штутгарт ги надмина. Това е абсолютен матч за 6 точки, защото Херта също е в непосредствена близост до последните места. Няма цука между Хофенхайм от 20 матча, забележи. И просто виждам гол-гол като единствено логичен изход от този матч. Арсенал Палас, преди да разбера за уволнението на Патрик Виера, бях малко притеснен за този матч, между другото, както и ти каза. Сега съм малко по-спокоен, че просто играч на Палас не знам как ще реагират. И играя Букал Сака да вкара по всяко време. Сака няма много добри последни седмици. Даже с нощи не игра много добре според мен срещу Спортинг, ама не беше титуляр. Но аз го играя главно, защото това име на Арсенал главният изпълнител на Дуспи. И много, много виждам как пак някой там от Палас ще направи някоя глупост, ще допусне Дуспа. Ще допусне да свири Дуспа срещу Палас, така че Бокал Сака по всяко време вкара гол, 2.75, мисля, че може да влезе във всяка една колонка тази седмица, която се пуска. Тук също така много зависи дали Томиасо и Салиба ще успеят да играят. Защото с нощи двамата напуснаха принудително, така че много зависи дали в какво състояние са. Но аз съм абсолютно съгласен с всичко, което каза. И като цяло мога да се представя втора дуспа подред срещу Палас. Да, Томиасо и нали, Томиасо бе лаше го замести. Сега за Салиба не съм убеден, че някой може да го замести в Арсенал, но общо дето няма повод за пресене на прогнозата. Ами ако Арсенал допускат голове, то по-вероятно е всяка да вкара, защото ще търсят попадения, така или иначе. Няма право Арсенал да се издърне този срещу Палас. Унион Берлин срещу Франкфурт, за нас за двойка на Франкфурт, това ми е една от двете изненади. Не ми харесват Унион въобще напоследък. Стоно ще такова унижение срещу Сен-Жила, просто недопустимо за мене. Да не говорим, че най-добрият играч е Юранович. Съжалявам, а не е сериозно. От 5 мача сам нямат победа Унион Берлин. Не успяха да бият нито Сен-Жила, нито Волсбург, нито Кьон. Загубиха от Байерн 3-0, май се заготвя от Байерн 3-0, там всичко приключи. Като цяло Франкфурт не е най-стабилният тим в света, защото те пък нямат победа 5 мача насам, също като Луна между другото. Но си мисля, че тук е момента точно за Оливер Гласнер да надъха момчета си да спечелят трудно. Но според мен време е на Лион да загуби в Бундеслигата. И това ме знае. Другата ме знае да е Реймс да победи Марсилия. Реймс, какво беше? Отбора с най-добра форма в Европа, нали така нещо такова? Отбора загуб... в Лига 1 няма загуба 19 поредни мача. Да. Последната да. Им загуба е от септември месец. За какво говорим? Не, какво говорим? Уил Стил беше менеджер им, той е на 30 години, горе-долу наш набор. И някакви чудеса прави в Лига 1, като голмайстър на Лига 1, Фаурин Балогон, играят именно в Реймс. Между другото, под найем от Арсенал. Така че артилеристите могат да бъдат доста въодушевлени за това какво би могъл Балогон да представи в бъдеще. Така че аз очаквам Реймс да победи Марсилия от дома.
Просто тая приказка сякаш е прекалено добра да не приключи. И биха Монако като гост, биха я Чо и Тулуза като домакини, нали, не са много добри. Размаха Троя с 4 на 0 като домакини. И като цяло май на домакинствата на Реймс са само на първа колко поредни победи. 1, 2, 3, 4. 4 поредни победи имат. Преди това имат 0 с Ница. Преди това бия Трент 3 на 0, Шарлела бия 3 на 0. Над бият 1 на 0 дома, Оксир бият 2 на 1 дома, равен с ПСЖ от дома, просто абсолютно абсолютно феноменално като представяне. Пък Марсилия на последно време има само една победа последния си 4 мача, така че очаквам тук Реймс да победи. Малко коефициента ми е нисък, ако трябва да съм честен. Може би ако беше 3.50, ще да съм по-доволен, но тук може да заложите на единица на Реймс. Добре, завърнахме се след седмица почивка и то доста положителен подкаст, обаче имаше много теми, които да ухванем. Може би другата седмица с наличието на мача от националните отбори ще наблегнем по-скоро на някакви теми, които да обсъдим. Не мисля, че има какво да обсъждаме България срещу Унгария, да речем. Въпреки че май интересен този матч. Не знам, има ли шанс за класиране на турнир според тебе сега? Бързо с две думи кажи. Мами, ти знаеш моето мнение за българския футбол. Аз нали не искам да изпадам в големи подробности, но не искам да звуча прекалено песимистичен, но докато престъпника с перука е начало в БФС, не очаквам абсолютно нищо хубаво за българския футбол. Колкото по-бързо свърши тая агония, толкова по-добре за всички нас. Просто несериозно е един плешив алкохолик да ти управлява футбола сумачите. Да, позитивно завършваме подкаста, ако сте забелязали. Пишете в коментари вашите прогнози за седмицата. Очаквам феновете на Гвардиола да ме нападнат. Нали, готов съм да се отбранявам. Просто това си е наше мнение. Естествено, не ангажираме никого. Последете ни в YouTube, TikTok, Instagram, навсякъде букмекър рейтинги, Facebook групата ни също, можете да влезете в нея, да четете интересни интервюта и мнения и коментари. Влезте в YouTube, гледайте нашето интервю с Бето, биш подкаст национал, носител на Лига Европа два поредни пъти с Севиля, между другото, даже в единия матч. Той е главен виновник за победата на Севиля, спасява две дуспи на финала. Така че това е от нас. Надявам се да е било интересно. Коментирайте, шерайте, споделяйте и запомнете, че твърди мачове няма. Чао и приятен уикенд, защото има доста дербита.